Какво всъщност се случва при диария? Първият защитен механизъм за очистване на червата е засилената перисталтика. Тя се осъществява посредством оживено съкращаване на гладката мускулатура на червата. В по-тежките случаи това се съпътства с болезнени спазми. Следващият механизъм за очистване на червата е секреция на вода и заедно с нея и електролити. При малки деца загубата на големи количества течност и на калий може да бъде много опасно и води до много тежко състояние. Понякога е възможна и появата на патологични секрети в фекалните маси. Такива са прекомерното количество слюз и кръв. Кървенето от гастроинтестиналния тракт може да се прояви с различен цвят на изпражненията. Обръщам внимание, че за правилното диагностициране на заболяването, протичащо с диария, с важно значение са следните характеристики на изпражненията. На първо място цвета. Нормално цвета на фекалиите зависи от хранителния режим. Той варира във всички нюанси на кафявото. От тъмно кафяв, почти до черен цвят, при преяждане с месо и белтъчини, до светъл при хранителен режим, предимно с въглехидратна компонента. Ако е налице обаче пигмент в храната, фекалиите могат да придобият най-различен цвят. Цветът на фекалните маси може да се промени и от патологичен процес в тялото. Например, при жълто-зеленикави изпражнения най-вероятно се касае за инфекция на дебелото черво. При наличие на кръвотечение от храносмилателния тракт, цвета на изпражненията може да бъде оталено-червен, по-тъмно-червен, премесен с сасирици или катранено-черен. Алено-червеният цвят е характерен за хемороидите, а кръвта е най-често посипана върху фекалните маси. Колкото по-нагоре е кръвотечението в храносмилателния тракт, толкова повече изпражненията тъмняват. Ако кървенето е разположено в тънкото черво или 12-пръсника, то цветът на фекалната маса ще бъде катранено-черен. Изпражненията може да са кашеви, диарични, но често и добре оформени и да имат неприятна миризма. Изхождането на черни изпражнения е задължителна индикация да посетите вашия лекар. Друга важна характеристика е консистенцията на изпражненията. Както вече изтъкнах, фекалиите при диария могат да бъдат воднисти, най-вече при инфекциозните причинители и кашеви при възпалителни заболявания на червата. Общото правило е, че при по-рядка консистенция на фекалиите, проблемът може да се реши и в доболнична обстановка. Когато обаче изпражненията са по-кашеви, със или без кръв, и диарията датира от няколко седмици или месеци, задължително трябва да се потърси лекарска помощ. Освен повишеното количество и променена консистенция на изпражненията, диарията често включва и други симптоми. Такива могат да бъдат спастична коремна болка, подуване на корема, гадене, неотложна нужда за дефекация. В зависимост от причинителя могат да се наблюдават треска и, или кървисти изпражнения. Ще ми се да спомена няколко думи и за особеностите на диарията според засягането на отделите на храносмилателната система. Съществуват ентеритен, колитен или ентероколитен синдром. Разграничаването им улеснява поставянето на диагнозата, тъй като определени инфекциозни агенти водят до засягане на точно определен сегмент от гастроинтестиналния тракт. С чист ентеритен синдром се представя клиничната картина на заболяването холера, а също така и на чревна ерсиноза, кампилобактериоза. Проявите на тези заболявания започват най-често внезапно и се придружават от изразена интоксикация. Често болните съобщават за внезапно повишаване на температурата, гадене, повръщане. Скоро след това към тази клинична картина се прибавят и оплакванията от коремна болка с специфична характеристика. Търпима, постоянна, понякога може да е и с пристъпен характер, без определена локализация или предимно около пъпа. Налице е куркане на червата и засилена чревна перисталтика на фона на леко балониран, т.е. подут корем. Диарията е основна проява на ентеритния синдром и се характеризира с многократно отделяне на воднисти изхождания с лоша миризма и вид на така наречената оризова вода, типично при холерата.
Постепенно се стига до дехидратация и ако не се приложи съответното лечение, изходът не е много благоприятен. Някои болести, като дизентерията, амебиаза, балантидиаза, ламблиоза, чревна форма на антракс и малария, протичат с тъй наречения колитен синдром, тъй като причинителите обикновено инвазират дебелото черво и възпалителните промени са в него. Коремната болка в случая е локализирана отстрани на корема и се засилва преди изхождането и се облегчава след изхождане. Често пациентът усеща непреодолими болезнени позиви за дефекация, наричаме ги тенезми. С развитието на заболяването обаче тези позиви за дефекации остават безрезултатни и се отделя само храчка от слус и кръв. При дизентерия се случва и това се нарича дизентерийна храчка. Много често обаче в хода на други причинители, като салмонела, ешерихия коли, вирусни гастроентерити, към проявите на този колитен синдром се добавят и признаците на ентерит, за които говорих преди малко, в резултат на което се оформя тъй наречения ентероколитен синдром. Тук основна и водеща проява е диарията, която е по-често придружена от отделянето на слус и кръв. Коремните болки са дифузни или коликообразни и не се облегчават след дефекация. Различаването на острата инфекциозна диария от неинфекциозните заболявания, протичащи с диариен синдром, понякога се оказва доста трудно. Опорен пункт за диагностициране е възрастта на пациента. Така, например, сред кърмачетата най-честата причина за диария от неинфекциозен происход е лактозната непоносимост. Симптомите се появяват веднага след захранване на новороденото с млечна храна и включват отделянето на воднисти, пенести и спражнения в съчетание с повръщане. Не бива да забравяме и едно друго заболяване – муковисцидозата, при която липсата на панкреасни ензими води до неосвояване на хранителните вещества и отделяне на обемисти, мазни, зловонно миришещи изпражнения. Много често се откриват и хронични възпалителни изменения в белите дробове. Непоносимостта към белтъците на кравето мляко се свързва с остро появяваща се диария, повръщане, алергични обриви, повишаване на телесната температура. Изпражненията в този случай са обилни с примеси на слус. Друго такова състояние е глутеновата ентеропатия. То може да се развие при захранване на кърмачето с каши, съдържащи глиадин. В този случай изпражненията са с повишено съдържание на мазнини, но поради засилените ферментативни процеси обикновено са шуплести. Цветът им е сивкав, периодично стават редки и многобройни. При по-големите деца се срещат както острите, така и хроничните форми на диария. Причинителите включват бактерии, вируси, паразити, някои медикаменти, функционални нарушения и хранителна чувствителност. Инфекцията с ротавирус е най-честия причинител на остра диария в детската възраст. Ротавирусната диария обикновено отминава за 3 до 9 дни. Диарията може да бъде опасна при новородени и малки деца. Тя може да доведе само за ден-два до сериозна дехидратация, а дехидратацията е опасно състояние, което застрашава живота на детето. Детето трябва да бъде заведено на лекар при появата на следните симптоми. Диария повече от 3 дни. Изпражнения, съдържащи кръв или гной. Черни изпражнения. Температура над 38,5 градуса. Липса на подобрение след 24 часа от началото на симптоматиката. Признаци за дехидратация. Ще кажа няколко думи за главните признаци на дехидратацията. Това са жажда, намалено количество на урината, суха кожа, умора, световъртеж, тъмна урина. Освен тези, има и други – сухи уста и език, липса на слъзна секреция, сухи пелени при по-малките над 3 часа, хлътнали коремче, очи или буски, висока температура, замаяност или раздразнителност, неизглаждаща се след натиск кожна гънка.
Въпреки, че в повечето случаи диарията е самоограничаваща се и не застрашаваща живота, тя може да стане опасна и да бъде признак на по-сериозен проблем. При по-големите деца трябва да се има предвид и едно заболяване – хипертиреоидизъм. При него почти винаги има оплаквания като повишена раздразнителност, неспокоен сън, тахикардия, отслабване, тремор на крайниците, поддържане на температури под или около 37,2-5. Изследване на хормоните на щитовидната жлеза обикновено поставя диагнозата и се предприема съответното лечение. Острият апандисит като заболяване също може да се окаже причина за диария, както в детската възраст, така и при лица от средна възраст. Тук още от самото начало на заболяването се установява различно изразен диариен синдром, съпроводен от повръщане. Необходима е лекарска преценка на коремната болка. При възрастни пациенти над 50 годишна възраст, редуването на диария и запек, нощна дефекация, наличието на кръв в изпражненията, чувството за недоизхождане насочват към друг тип заболявания. При тези пациенти с диария и силна коремна болка на първо място трябва да се мисли за остра чревна непроходимост, особено при съчетание с рискови фактори като атеросклероза, хипертонична болест и други. При болестта на Крон също може да се наблюдава диария, но в този случай прави впечатление оплакването от повишена температура, ставни и коремни болки, гадене, повръщане, развитието на стоматит и появата на обривни единици по тялото. При всеки пациент с болестта на Крон следва да се изключи инфекциозен причинител на оплакванията. Едно друго състояние, това е хронично рецидивиращо възпалително заболяване на дебелото черво, което протича с диарийни изхождания, при които често се откриват примеси на слуси кръв, коремни болки и болезнени напани за изхождане. Останалите симптоми включват отпадналост, безапетитие, гадене, повръщане, фебрилитет, с което изключително много се затруднява диференциалната диагноза с дизентерия. От функционалните нарушения синдромът на дразнимото черво представлява нарушение на чревната перисталтика, характеризиращо се с хронично рецидивиращи симптоми, дифузна или локализирана коремна болка, подуване на корема, редуване на запек и диария, с отделяне на оскъдно количество редки изпражнения с примеси на слуз. Има още доста заболявания с изява на диария. Диагностиката и лечението, както и поведението за решаване на проблема, изискват преценка от вашия лекар. Лекарствата за лечение на диария у възрастни не могат винаги да помогнат, даже понякога са опасни за децата, затова трябва да се дават по лекарско предписание. За правилното поставяне на диагнозата и ефективно и бързо лечение на вашето дете, предоставяйте вярна и точна информация на вашия педиатър за оплакванията и за състоянието му. Надявам се, че с тази лекция съм ви бил поне малко полезен в това отношение. Благодаря ви за вниманието и за отделеното време в този топъл ден. Пожелавам ви приятна и спокойна вечер!